Недостиг на медицински сестри през последните години има в цялата страна. Във Варна те са два пъти по-малко от необходимото. Тези тревожни факти дават отражение както върху пациентите, така и върху самите медицински сестри. За пациентите това е качеството, обема, всеобхватността и непрекъснатостта на здравната грижа. Последствията за медицинските сестри са свръхпретоварване, хроничен стрес. Освен че има отлив на кадри в чужбина, сред причината за дефицита е липсата на стандарт по здравни грижи. Няма методика за планиране и прогнозиране на необходимостта от медицински сестри в страната. Професията няма обществен престиж, няма обществено признание към труда и всеотдайността на медицинските сестри. Втората по големина болница в страната обаче търси начин да привлече млади специалисти, като предоставя практическо обучение на завършващите студенти и възможност за кариерно развитие. И ако повечето специалисти по здравни грижи избират работа в чужбина, Йорданка Стефанова е отдала 33 години стаж у нас. Това е една най-благородната професия, да поемеш живота първи в ръцете си и да виждаш благодарността в очите на родителите. По данни на професионалната организация в България работят около 23 000 медицински сестри, а на здравната ни система са нужни поне още 35 000.